това не мислете, че са шишчета. Това, което сега ще ви покажа, е нещо много интересно. Казва се крутен беларуски. Правилно? Крутен. От глагола крутиц, което означава въртя. Това са своеобразни сладки шишчета. Уникално нещо. Тестото се точи от 5 жени. Погледнете. 5 жени точат изрядно тънко тесто. Есть яйца в тесте? Тестото е с яйца, с специална мая, която е за този сладкиш. 5 човека работят. Ето, 5 човека работят. А мъжът, както винаги, е на мъжката работа, той е на шише. Само че не върти този път месо, а пече крутен. Крутен беларуски, което е вид сладкиш. И готовото нещо е ето това. Ето, виждате ли? За 2 рубли може да се купиш оригинален крутен беларуски. Как вас зове? Вероника. Вероника беше любезна да ни разкаже всичко това. Ето как изглежда вече в крайния вид. И това е младежа, който яко цял ден върти сладкиши. Уникално нещо, сладкиши, въртени сладкиши, сладко тесто. А що на них сверху? До сахар. Там карица с сахаром. Карица с сахаром. Обилно са поръсени с канела. Канела, умешана с захар, след което всяко едно парче, ето така се поръсва с захар, с сивото. Всички работят с ръкавици. Прави се на момента, на място. Интересът е голям. Чужденците всички питат какво е това, защото ми вече е месо, а то всъщност е сладкиш. Това е сладък. Сладък съм. Беларуска е така, сега в момента